Къде ходите в втората
Той я студи в тая тъмница. Лоска ми каза, че у вас ще и да дойдат коледари. Ние искаме да ги видим. Може ли да останем? Елате! Папа, защо нас опората трябва да им 7, 9 или 12 години гости? 7 ястия, баби, защото толкова са дните от седмицата. 9, защото 9 месеца майката носи своята рожба. И 12, защото 12 са месеците от годината. Хайде да поиграете! които ще разкажат на стопанина, на стопанката, какво е било някога по Коледа, легендата за Коледа и за традицията да се казва. Ядете. Имало едно време един дароделец И живеел със своята жена. Тя се казва Мария. И един ден пред Мария се явил ангел и казал: ти ще родиш син, който ще помага на бедните, ще ги учи на добро и ще ги закриля от злото. И като чула това, Мария казала, повярвала и чакала. С дароделеца и Мария тръгнали към Витлеем. Тогава стигнали до Витлеем, но страноприемниците били препълнени, затова се сгушили в един обор и там се родил Исус Христос. Тогава на небето се появила звезда и едни хора, които изучавали звездите, единия казал: тази звезда значи ще се е родил нов цар, който е нямал. И отишли му се поклонят. Дали даровете му и после се е прибрали до дароделеца. Имал съд, ще го сполети Исус Христос беда и за това се тръгнали от Витлеем. Браво! Една звезда във Витлеем изгряла, ни сочи път поръсен с благодат. Сина на Бог звездата е видяла,
добри дечица и хамбари сестреници. Да са ви чистици зубрите, да са ви чистици умовите. С хубаво слънчето да се крива, да са здрави и работливи. Колкото звезди в небето, толкова здраве в тая къща. Кажете, дружина, да